Господин Томаш, победа днес. Логичният въпрос. Доколко е готов Берое за сезона в първа лига? Предния мач ми го задавах. Аз ви казах, че ако сега започва шампионата, ние трябва да бъдем готови. Искаме да бъдем готови. Задаваш едни същи въпроси. Стараем се да се подобряваме, имаме си грешките и аз се отговарям по един същи начин. Берое, вече наистина, както казахте и вие, предстои първия двубой. Какви са проблемите в състава от към контузени и как ще започнете наистина сезона? За сега всичко наред. Има хора, които имат болешки, което е нормално, но всичко е в рамките на поносимото. Докторът прави всичко възможно със щаба си. Мисля, че няма да има проблеми за първия мач. Абсолютно всички ще бъдат, нали? На смените ли, на многото смени ли отдавате падането, може би до някъде на качеството на игра през втората част, защото наистина Царско село създаде доста положения през втората част. Не на смените, на менталитета. На менталитета го давам. Българите сме от едната крайност в другата. На отпускане. Не казвам, че отпускане, казвам, че менталитет. Менталитет. Иначе няма как да не сте доволен от първата част, наистина за 20 няколко минути, три гола успяхте да отбележите, няколко положения изпуснахте, а и още нещо, как се вписват наистина новите играчи според вас? Днес пак доста минути изигра и Йосипович. Новите играчи нормално трябва да им време, което ще им бъде дадено нужното време, но вие ме питахте първото по време, значи матчът играе 90 минути. 90 минути. И това аз винаги го казвам, менталитет. Това е нещо, което се опитвам да променя. Независимо дали е тренировка, дали е контрола, дали е официален матч. Не трябва да се разглеждат по различен начин. Това е проблем не само при нас, а всякак. Но българите сме така. А ще успеете ли наистина да промените тогава този менталитет, за който говорите? И да се... така да отпадне това връщане на оборотите през втората част? Ако успееш, ще бъда много щастлив. Искам да успея и се надявам да го постигна. Днес отново пробвахте за определено време и Зоран Осипович, Мартин Камбуров в игра заедно. Имат ли място те заедно на терена? Любопитен въпрос. Винаги опитваме някои неща, да бъдем подготвени, да бъдем гъвкави. Доста мачо има, ще се наложи, предполагам. Вижте, Камбуров, мисля, че достатъчно се е извоювал и си има място в нашия отбор. И съм убеден, че пак ще бъде един от водещите голмайстори. Въпросът е да направим така като отбор, да не бъдем зависими от него и да не му тежи това нещо на него. В момента, в който той започне и той го прави да се наслаждава, съм убеден, че може и голмайстор на шампионата да стане. В тази връзка, казвате Камбуров, има ли някой гарантирано място и имате ли състав в главата си седмица преди началото на шампионата? Най-вече за в центъра на терена, там доста възможности. Радвам се. Преди сигурно година казах пред вас, че може би имам петте най-добри халфа. И след това видяхте какво се случи. Контузии, наказания, червени картони. Така че не искам да казвам, значи никой няма гарантирано място в състава. Всеки един работи и потиска егото си, но дава качеството си в името на отбора. Това е аз, това е моята философия. Възможно ли е да видим ново поне до началото на новия сезон или? Всичко е възможно до края на трансферния прозорец. Благодаря. Това бе Александър Томаш, директно в Берое БГ. Това беше всичко от нас. Разделяме се от тук след контролната среща Берое Царско село.